Окей. Окей. Ще снима. Готов? Ето сега, ще видите как правим салата. Ето домати. Давай И лука. Това ли? Чакай, то не си трябва точно да пасна. Така. Не е така, чакай. Така, бе. Чакай. Ето. Не, от тази страна не. Сега ще свърти. Ето, давай. Ти си ръка. Това е пюре. Ето, това е врачанска салата. Много вкусна. Може да я пробвате. Това беше. Какво се яде? С пръсти. Да. И се прибавя и сок от зелена ябълка също и шоколад. Това беше. Видяхте какво се включва. Лук, съдържа сок от краставица и манго. И манго. И ананас по желание. А може Вижки ли, обороти прави. може ли да се подправи? Не. Много трудно ще стане. Слагаме джоджан, чубрица и други подправки. Гледам, че има шоколад. А Какво? с шоколад върви ли? Върви, дай със солети. Яко. С какво ти падне? Върви с всичко. Добре, какво ще пожелаете на зрителите, които гледат? Днеска петък всички да са по дискотеките. Да се не разправям. А ти? Какво ще пожелаш? Аз ли бе? Да. Да ядат вкусни салати. Като тази. Като тада, ето вижте. Това беше салата... Как се казва? Цезар. Врачанска салата. Да, врачанска салата. Направете си и вие, драги зрители. Просто е божествено. Опитай я сега за зрителите. Това ще бъде зад кадър. Не, искаме сега да я опиташ. Сега за зрителите. Давай, си, давай, Юс. Виждате, там и господа, много е вкусна. Пробвайте задължително. Спирай. Кът.